И тази година ще има конкурс за таланти. Ти няма ли да участваш? Нямам кораж, но пък вие сте добри в танците, предполагам, ще участвате. Да, разбира се. И наградата ни е за изпускане екскурзия до Китай. Не беше в Дубай? Все тая. Направо се стягайте куфарите, защото тази година ние ще спечелим. Мите, нов танц ще подготвяте. Да бе, нашия танц от миналата година е добър, защо да го сменяме? Нямам търпение да посетим Хавай. Искаш да канеш Дубай? Ще продължаваш да ме поправяш. Vous avez un dit code. Алекс, дали ще участва в конкурса? Не ми говори за това. Нали знаеш, че сме скарани? Отивам да разузнавам. Подготвяте ли се за състезанието? Това е смешно, много ясно. Така ли? С котите ли ще участвате? Тайна. И този път ти гарантирам, че ще ги разбием и ще грабим наградата. Приготвил съм нещо уникално. Silence, s'il vous plaît. Vous les deux, ne bavardez pas. Защо не си ми казал какво ще участваме? Защото и аз още не знам. Ами защо е дома нелито? Ne change jamais. Защото ще кажа на Митака, ще се стресне. Нека му е гадно. Какво пак? Ние ще спечелим. Ние сме по-добрите. La place des pronocodes est toujours devant le verbe. Je donne des exemples. Даже и фенки си имаш вече. Даже съвсем скоро ще си имам много гадже. Je regarde Luc. Раздвоена съм, не знам какво да правя. Ако вземеш един лист хартия и го разделиш на две и напишеш положителните и отрицателните страни на всяко едно от момчетата, ще разбереш кой е подходящ за теб. Алекс е лошото момче в класа, но с мен винаги се държи мило. Митко пък е толкова талантлив, че няма как да не се влюбя в него. Има една максима. Любовта лежи на пътя между сърцето и ума. Едни избират рационално, други емоционално. Балансът между двете ще ти даде правилният за теб избор. Благодаря ви. Мисля, че току-що направих своя избор. Успех и ако имаш допълнителни въпроси, знаеш къде да ме намериш. Днешната тема, запишете се, компютърна графика и ще се запознаем с основите на изображенията. Как върви подготовката за конкурса? Никак. Ние нямаме нужда от репетиции, все пак сме най-добрите. Този танц го играем от години. Представляваме мрежа от точки или растри, както. Имате ли нужда от помощ? Да, имаме нужда да се изгладят костюмите. Не, имах предвид дали мога да участвам в танца. Ти сериозно ли? Тишина! Милена, премести се на друга маса. Предимства и недостатъци на векторната графика. Защо се държиш така с мрежето? Нали я харесваш? Това е тактика. Винаги е била успешна. Няма да й се разтапяме. Малък размер. Недостатъка е... Не ще се подиграваш с нея. До сега никой момиче не ми е отказал. Ще видите, още утре ще ми звъни да ме потърси. Къде сгреших? Май тактиката ти се оказа неуспешна. Добър ден, ученици! Добър ден! Заповядайте. Има ли отсъстващи? Няма отсъстващи. Днес в част по история ще ви запозная с известната книга на Божидар Димитров «12 мита в българската история». Измисли ли с какво ще участваш в конкурса? Все още не. Ами, искаш ли да направим нещо заедно? Разбира се. Какво предлагаш? Всяка държава и нация има собствени митове. Ами, защо не изиграем откъсото Ромео и Жулиета? Супер, аз ще играя Шекспир. Абе, кот се, грабни се. Шекспир е автора. Да, бе, готото господа, кой е Шекспир? Клас равнис. Клас мирно. Здравейте, ученици! Разбрали ли, че Алекс и Милена ще играят Ромео и Жулиета? Какво? Сега ще го науча с този крадец на момичета. Престани да се занимаваш с Милена. Ти ли ще ми казваш какво да правя? Да, аз ще ти кажа. Вие двамата, сядайте на скамейката. Къде ви е спортсменския дух? Той е крадец на гаджета.
Отворко! Искаш да направим няколко обиколчици? Сигурен ли си? На 102%. Много си вярваме, май, да не се задъкаш нещо. Добре, ще защити ли една-две обиколчици? Добре. Готови? Какво се пиеш пак това? Не го ли виждаш, че е с допинг? Пий нещо. Ще се разберем след часовете с тебе. Заплащаш ли, не? Ще видиш кой е по-добър на конкурса за таланти. Само внимавай, Жулета, да не падне от балкона. А ти внимай да не се настъпиш връзките на цървулите. Голям смях ще падне с тия двамата. Задължително трябва да ги гледаме на концерта. Така, вземете се в ръце. Трябва да подготвим нов танц, за да впечатлим журито. Искам тази екскурзия до Хималай на всяка цена. Така ли не запомни до Дубай? Ами аз какво казах? Не ми противоречи. Започвайте разгрявка. Искам този път да бъдем и отразими. Така, показвам. Ромео, о, защо си ти, Ромео? От род и име отречи се, или ако не щеш, любовна клетва дай ми, и аз не ще съм вече Капулети. Забравих си репликите. Чакай, това го няма в сценария. 3 и... Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бъдите! Ние сме най-добрите. Все пак конкуренцията е нищожна. Трябва да я размажем. Ромео, о, защо си ти, Ромео? От род и име Ей, като спечелите, да ме забравите. Кажи защо и как дошъл си тука, висока е градинската стена. И ако нашите те сварят в двора, за теб това място ще е смърт. Върху криле любовни, тук долитна, не спират зидовете любовта. Когато нещо е възможно, тя не се поколебава да го стори. И победителите са Стилян Челиков и Иван Стоянов.
Но как е възможно? След всички усилия, които положихме. Разминали се екскурзията до Дубай. Какво ще кажете да се сдобрим и да си въртнем едно банкетче в Кортен? В Кортен? Ами да, все тая. В Дубай, в Кортен, важна е компанията. Така е. След време ще останат само хубавите ни спомени от ученическите ни години. Вървях един след обед, без цел и посока. Вървяха, беше пролет и бе красив деня. Небето къс куприна изведнъж видя отлитащо хвърчило и чу забравен сон. Ти лети, детски спомежи, връщаш ни отново този чуден свят. Ти лети, миг отлет щастлив, връщаш ни години. Минали назад. Кълна се, никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и форс за мен е час. Да му подам ръка и форс за мен е час. Кълна се,